Изправяш се, Джони! Гадост! Точно това ми трябваше. Ето, още един порок. Предполагам, че са били необходими голям брой ковачи, за да изградят това нещо. Моята мечта за коляска. Произведена е в Америка. Не може да ми устоят с тази коляска. Летя! Летя! Полето на пекарите, земята на хляба. Чакайте! Спрете! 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 Благодаря ви! Моля ви! Много ви моля! Трябва да ми помогнете! Имам едно... Благодаря! Слушайте, едно сатанинско изчадие ме гони. Шофирах цяла нощ, двигателят ми току-що спря. Трябва да ми помогнете! По дяволите, жените са хубави, побеля. Какво? Боже, аз съм побелял. Предполагах, че в тази пустош човек обикновено може да види кал, понякога камъни или костенурка, но крака като вашите. Чухте ли какво ви говоря? Да не сте луд, трябва някой да ме отведе от тук. Госпожо, отивам на почивка на палатка през уикенда. Ще ви закарам до някъде. Ще ви направя тази услуга. Не зная, имате ли пари за храна, бензин и така нататък. Не сте споделили с мен. Аз какво ще спечеля? Госпожо, това е бебе. Вие слагате бебе в камиона ми? Там никога не се е возило бебе. Нямам време за такива глупости. Влизайте в колата и тръгвайте. Нахална жена. Тази карета има много коне. Нямам нищо лошо предвид, но ми харесвате повече, побеля. Вие не ми вярвате, нали? Почти ви повярвах до момента, в който казахте, че сте натикали дръжката на метлата в пърлото му. Малко е грубичко. Госпожо, трябва да сме наясно.
Ако сте натикали дръжката на метлата в гърлото на някого, той вече не би трябвало да е между живите. Вие не ми вярвате. Да ви вярвам ли? Приказка от миналото, която става действителност. Госпожо, искам да включа този Рампълстилскин в предаването си. Джудже, което краде бебета и не ги връща, нали? Такъв тип мъже ми харесват. Госпожо, трябва да ни запознаете. Боже, значи това сте вие, онзи гадняр от телевизията, Макс Бергман. Доста време ви трябваше. Госпожо, точно кой ви преследва? Много обичам, когато планът се реализира. Да повторим пак. Прозорец на третия етаж, ударен с камион и откъсната ръка. И той е още жив? Не зная, когато го видях за последен път, приятелката ми Хилди Една цистерна се движи след нас доста бързо. Това е той. Това е Рампълстилскин. Защо бягате? Искам само бебето Джон. Той е. Сега разбирам, това си е жива комедия. Кой го измисли? Моя импресарио ли? Рамп, искаш ли да участваш в моето предаване? Дребничък е, но чух, че били добри в леглото. Много агресивни. Приятно е да знае човек, че и в действителност си пълен гадняк. Хайде да играем на гоненица. Ти гониш? Не преценява разстоянията, това мога да кажа. Справедливо е, водещият на шоуто на крощавите срещу сатаната в камиона на Мак. По-бързо! Спирай вече. Не мога да се справя с това, аз съм само един гадняр, не съм герой. Това е сериозен удар. Ние ще умрем. Това е. Мъртви сме всеки момент. Трябва да видя целия си живот да минава като лента пред очите ми. Моята лодка. Трябва да завия надясно. Сега горим. 2 години бях водещ на предаването, за да си купя лодка. Бях тръгнал на къмпинг. Млъкни и ни измъкни от тук. Сетих се. Знае какво трябва да направя. Гледайте. Нека сега ни последва. Той бил дяволски добър шофьор. Натисни до дупка. Луди ли сте? Госпожо! Внимавайте! Мамка му няма да се справим. Успяхме! Я! Аз съм могъл да бъда герой. Гледал съм падащият мъж. Вашият път е блокиран. Рампълстилскин няма да премине. Твърди железен кон. Как го прави?